Добре сте дошли, ученици. Църквата на Лъвът и Ягнето, радвам се, че сте тук. Радвам се, че сте гладни за истината. Това е нашето библейско училище, в което ние започваме. Едно от важните теми, всъщност в световен мащаб, върху когото се говори. И има доста, нали, мнения относно хилядогодишното царство. Ние ще говорим основно много важни неща. Може би сте си задали въпроса относно Откровение 20 глава. Става въпрос. Дали това е буквално 1000-годишно царуване? Или е просто символика, метафора и така нататък? Три основни важни неща, върху които ние ще говорим. Нашата тема днес е 1000-годишното царство. Ще говорим върху три основни важни неща, които са най-известните, нали, за които имам най-много последователи. И това е постминиализъма, амилианизъма и преминиализъм. Може като начало да напишете постминиализъм, да разглеждаме какво означава постминиализъм. Постминиализъма разглежда Откровение 20 глава и постмениализъм означава след 1000-годишното царство. Постмениализъма вярва, че Христос ще се завърне след златен век, след когато Евангелието е проповядвано по целият свят. И всичко по света е окей. Цари, мир и хармония. Обаче тук има един голям основен проблем на постминиалният възглед. Защото Библията ни обяснява в Откровение 19 глава, когато Бог се завръща, когато Исус се завръща вече, че света цари хаос. И даже Исус ни обяснява, че говори за последните времена, дали? Той говори, че в последните времена хората, нали, ще бъдат заблудени. И даже и апостол Павел изпраща послание към Тимотей и говори, че в последните времена хората ще бъдат злобливи, сребролюбиви, горделиви, надменни, непокорни на родителите. Ние виждаме, че апокалипсисът, който Библията ни предоставя в последните времена, не е никак хубав. И даже ние поглеждаме, че през последните години нещата не стават добре. Защото постминиализъмът вярва, че Евангелието ще достигне до целия свят и целият свят ще достигне един мир и всички, християнството ще влезе в просперитет. Те вярват в просперирането, че ще има някакъв голям успех и по този начин всичко това ще говори, че Христос тогава ще се завърне. Обаче тук имам един основен, главен проблем, с който не мога да се съглася с постминиализма. Така че направо преминаваме към аминиалният възглед. Пишете си. Аминиален възглед. Което означава без 1000-годишно царство. Аминиалистите вярват, че 1000-годишното царство е започнало след възкресението на Исус. Моите уважения, вече живеем 2000-та година. Минали са 2000-летия. Много от хората не вярват, че това са буквално 1000 години. Даже някой от тях мога да каже, това е много демоде. Това е демоде в това, което ти говориш. Нали? Могат да не го разбират, аминиалистите. Но искам да ви кажа, че Библията говори символично, метафорично и буквалистично.
Има и откровения. Така че ние трябва да имаме Святия Дух, за да може Бог да ни открие кога Бог говори символично. Например, откровението говори, че звяр излиза от морето. Това означава ли, че буквално звяр излиза от морето? Виждаме, че тук има какво? Символика. Това е метафор. Дали? Виждаме, че тук има символика. Но не можем да бъдем съгласни с аменеалистичният възглед, че хилядогодишното царство е започнало след като Христос е възкръснал. Това, ако е така, просто за какво очакваме тогава? Какво очакваме? Ако ги живееме хилядогодишното царство, какво очакваме? И въпросът ми е към вас днес и към тези, които ще ни гледат онлайн и ще слушат това. Има ли царство без цар? Писанията изискват буквално Христос физически да се възвърне. Буквално Христос ще се завърне и при самото му завръщане ще царува. Хайде, отворете с мен. Откровение 20 глава. И там казвам: и видях, че слизаше от небето един ангел, който държеше в ръката си ключ на бездната и една голяма верига. И той улови змея, старовременната змия, която е дявол и сатана, и го върза за 1000 години. И като го хвърли в бездната, заключи и я запечата над него, за да не мами вече народите. Чувате ли? Преди да се свършат 1000 години, след които той трябва да бъде пуснат за малко време. Сега, имам въпрос. Искам да обърнете внимание на този стих. Става въпрос за 3 стих. И като го хвърли в бездната, заключи и я запечата над него, за да не мами вече кого? Народите. Тоест, ние тук идентифицираме, че през време на хилядогодишното царство дявол ще бъде вързан, ще бъде ограничен, ще бъде хвърлен в бездната и едно от целите на Бог е да го вържи, за да не мами народите. И въпросът ми е сега. Ако ние сега живееме хилядогодишното царство, въпросът ми е, днеска има ли народи, които са мамени от дявола? Има, нали? Има ли? И въпросът ми е тогава, живеем ли хилядогодишното царство? Тук можем да разберем, вижте, понякога, виж, философията е много сложен термин, но философията може така да направи, да редактира писанията и да се опитва някакси да обясни своя интерпретация, свои идеологии. Аминелистичният възглед е един, би казал, че този възглед е противното на Библията. Не мога да приема този факт, че хилядогодишното царство е започнало, че Христос е царувал. Вижте, хилядогодишното царство и царството Божие, царството Божие няма 1000 години, приятели. Царството Божие е съществувало, ще съществува и винаги ще бъде така. То винаги е било царството Божие. Но тук говорим за 1000 години, където самият Исус ще прекара с невястата си, с църквата. Спомнете ли си, когато Исус, преди да се възнесе, какво каза? Аз отивам и ще ви приготвя място, там където съм аз, да бъдете и вие. Нека ви кажа аз в какво вярвам. Аз силно вярвам в това, че новият Ерусалим ще слезе на земята и ние ще царуваме 1000 години буквални с Исус. И след това ще настане съд. Съд. И тогава Библията казва, не аз, Библията казва, и ада, и сатана
старовременната змия. И всички онези, които са били негови и с него, ще бъдат хвърлени къде? В огненото езеро. И ние виждаме автоматично какво. Спомните ли си за молитвата на Исус? Колкото аз разбирате, че молитвата на Исус е есхатологическа. Това е есхатология. Есхатологическа. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. Вижте, Исус говори за Божието царство. Хилядогодишното царство е част от Божието царство, само че хилядогодишното царство е период от време, буквални 1000 години. Разбирате ли? Тук става въпрос за буквални 1000 години. Кой подкрепа тази идея? Преминиалният възглед. Преминиалният възглед вярва в бъдеще време, че Христос ще се завърне. Ще се завърне Христос, ще установи царството си физически и буквално ще се завърне, ще установи царството си на земята. И онези, които са вярвали в Него, ще възкръснат и ще царуват с Него буквално 1000 години. Христос ще управлява от Израел, защото писанията изискват Месията буквално да се завърне и да седне на трона на баща си Давид. Защото той е лъвът от Юда, Йешуа Хамашиях. Някои хора могат да кажат, че преминиализъма се е появил още, нали, от много скоро време. Но нека ви кажа, че много ранни християни са били преминиалисти. Още през, говоря за новозаветната църква, за ранната църква, много от тях са били преминиалисти, които са вярвали в буквалното завръщане на Исус и буквалното царуване относно 1000 години тук на земята. Така че ние много важно трябва... Вижте, в момента църквата в България се нуждае от реформи. Църквата в България се нуждае буквално от реформи. И вярвам, знаете ли какво, че малото поколение ще бъде различно от миналите поколения. И вярвам, че църквата ще бъде запозната абсолютно с тези възгледи и с всички тия неща. Защото църквата в момента не е запозната, в България специално, не е запозната относно учението, относно завръщането на Исус. А това е много важно. Това е много важно ние да знаеме какво ще се случи последните събития на земята. Много скоро ще говорим за още много важни теми, но това е едно основно важно нещо, което трябва да обявиме тук, че ние вярваме в буквалните 1000 години. Че Христос ще се завърне, че ние ще царуваме с Него 1000 години буквално. И спомнете ли си думите на Исус? Какво ще направим през тези 1000 години? Исус каза, повече няма да пия от тази лозя, докато не дойда, докато не се завърна. И, нали, докато, с други думи, докато не установя царството на земята. Знаете ли в какво вярвам аз? Аз не вярвам, че ние ще живеем в небето. Аз вярвам, че небето ще слезе на земята. И ние го виждаме, че и Откровение го казва, че небето, ние виждаме как тронът на Бога слиза, човече. Тронът на Бога слиза. Това е буквално. Самият трон на Бог, разбирате ли? Самият трон на Бог слиза. За първи път виждаме, че Бог премества трона си. Говориме за този трон, който сега е в трето небе и винаги е бил там, но Бог е искал да установи трона си. Всъщност, какво ни говори това? Тронът на Бог. Тук става въпрос за самият Бог, който ще дойде и ще живее. Земята става център на Вселената. Бог установява царството си и Бог започва да управлява от земята. Разбирате ли? Бог започва да управлява
от земята. Така че искам да знаете, че най-близко до истината е преминиалният възглед. Преминиалният възглед е най-близко, според мен, до истината. Защо? Защото преминиалистите разглеждат 20-та глава на Откровение, както Библията описва, така както е, без добавки.